Здравей, мило дете! Днес ще ти разкажа приказката за трите прасенца. Имало едно време 3 малки прасенца. Те живели заедно със своята майка. И когато пораснали малко повече, тя им казала да тръгнат по света, да си построят свои къщички и да си търсят късмета. Така те тръгнали по пътя и скоро стигнали до едно огромно дърво, при което спрели да си починат и решили да пренощуват там. Говорили си, мислили каквото мислили и накрая решили всяко прасенце да си построи отделна къща, но всички да са наблизо, в случай, че изпаднат в беда. Така и направили. На сутринта се разделили и всяко решило къде да построи своята къща. Първото прасенце изобщо не обичало да работи и понеже било най-лесно, решило да си построи къща от слама. Бързо свършило работата си и после започнало да си играе. Отишло надолу по пътя танцувайки, за да види какво правят другите му 2 братчета. Второто прасенце, също като братчето си, било много мързеливо и изобщо не обичало да работи. Затова и то гледало да построи къщата си по-бързо и да започне да пее и да си играе. То пък решило да си направи къщичка от пръчки. Отишло в гората и започнало да събира пръчка по пръчка, докато накрая имал достатъчно количество, за да си построи къща. Скоро всичко било готово. Къщата, разбира се, не била много здрава, но сега поне то било свободно да пее и да играе. 2 малки прасенца тръгнали надолу по пътя танцувайки, за да видят как се справя третото им, най-голямо братче. Третото прасенце било много работливо и то решило да си построи здрава къща от тухли. То искало да има здрава къща, защото знаело, че наблизо в гората живял големият лош вълк, който най-много от всичко искал да изяде 3 прасенца. Когато 2 по-малки братчета го видели, те започнали да му се смеят, защото то още не било готово с работата си. 2 прасенца отишли да си играят и да се радват на къщите си. Но скоро големият лош вълк разбрал, че наблизо живеят прасенцата и още повече поискал да ги изяде. Минали няколко дни, той почукал на вратата на първото прасенце и го помолило да го пусне да влезе. Прасенцето се оплашило и се свило от страх, но не пуснало вълка. Тогава вълкът рекал: „Ще духна силно и ще издухам къщичката ти.“ Така е станало. Издухал малката сламена къщичка и я направил на пух и прах. Малкото прасенце веднага се втурнало към къщичката от пръчки на своето братче. Скоро големият лош вълк почукал и на неговата врата. Прасенцата, разбира се, не го пуснали да влезе, но вълкът отново казал, че ще издуха къщичката. Речено, сторено. Всичко се разхвърчало и станало на пух и прах. 2 прасенца се втурнали към тухлената къщичка на братчето си. След като разбрало какво става, то веднага им казало, че тук са в безопасност. И изобщо не се притеснило, защото знаело, че неговата тухлена къща е най-здрава. Скоро вълкът стигнал и до 3-та къща. Почукал и на тази врата, но прасенцата отново не го пуснали да влезе. Тогава той заплашил, че ще издуха и тази къща. Започнал да се надува, да пухти и да духа, но не успял да издуха къщата. Докато се чудел и маял как да влезе, изведнъж му хрумнало една чудесна идея. Ще влезе през комина и така ще изяде и 3 малки прасенца. Покатерил се тихичко на покрива, но като скочил, паднал в едно горещо котле с вода и си опърлил опашката. Извил от болка, изскочил навън и побягнал навътре в гората, колкото го държат краката.
Така той никога повече не посмял да се опита да изяде прасенцата, а те, щастливи, че са преборили вълка, прекарвали дните си в песни, танци и игри и заживели щастливо заедно.